Добро утро, приятели! Как сте? Продължаваме с лицевите опори. Днес е 58 ден. Не съм спал почти цялата вечер от зубобол. Този зъб направо ме вкара в пета глуха. Аз какво ли си не слагах в парацетамол, си мачках с паста за зъби. Я си прасках с парфюмища зъба и няма минаване. Много боли. Молете се за мене и Бог да ви благослови. Аз продължавам. Днес трябва да направя 58 лицеви опори. Боли, не боли този зъб. Аз трябва да продължавам. Едно, две, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Напреди 30 не мога да правя, беше ми много трудно. Ама всеки ден постоянството става. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57 и 58. Леле, този зъб направо ме кърти. Но вече предизвикателството за днес е направено.